Приятелство трудно се създава, ама бързо се руши от неверници. Бъдете вие добри към мен, за да бъда аз добър към вас, добър към вас, добър към вас. Какво искате от моята душа? Нали ви дадох своето сърце? В очите ме гледате и ме лъжете. Винаги за мене ще говорите.